Здравейте, съмишленици! Възобновяваме рубриката Парламентът отвътре с идеята да ви покажем какво правят депутатите от Възраждане, че не всички депутати са еднакви и има огромна разлика между депутатите от другите партии и тези на Възраждане. Всяка седмица ще подбираме за вас 5 най-силни изказвания и ще даваме кратко обяснение към тях, за да можете да добиете представа какво вършат народните представители от Възраждане всяка седмица, за да защитават интересите на всички нас. В топ 5 видеа, номер 5 е изказването на Ивелин Първанов относно скандалната поръчка на американските страйкъри. Слушайте го и сами преценете дали те са в полза на български интерес. Обсъждаме бъднините на българските въоръжени сили. Говорим за техника, която ще осигури сигурността, суверенитета на нацията и живота на нашите военнослужещи. Обаче обсъждаме проект с заложени параметри от преди 5 години. Преди 5 години нямаше Карабахска война, нямаше Украинска война, нямаше война в Близкия изток. Бойният опит от последните години показва, че това, което ние се опитваме да създадем, ще ни върши работа само ако сме жандармерийско подразделение, което се опитва да налага ред сред някакви туземци или сред някаква разпадаща се държава. Но основната цел на българските въоръжени сили е да защитат България от агресор, от масиран агресор. Затова параметрите, които са заложени, трябва да отговарят на други задачи. Не да изкупуваме нещо, което е на склад и от което американците се опитват да се освободят, като го утилизират. В момента в Украйна горят Брадлита, горят М113. Бойни машини с доста по-добър капацитет и качество от това, което се опитват на нас да ни пробутат. На нас се опитват да ни пробутат някакви тиники за сирене, които ни ги представят като най-модерното въоръжение. Тази практика на американците да се освобождават складовете и парковите места не е от вчера, не е от днес. Номер 4 е компилация между две видеа. Едното е брифинг на Костадин Костадинов, където ще разберете как всъщност делегацията от Комисията по европейски въпроси отива на заседание в Мадрид, като членовете на Възраждане умишлено не са поканени, за да могат да разкрият истината какво всъщност мисли българския народ за Европейския съюз и политиките му. А втората част ще видите какво става, когато Стоян Таслаков пита лице в лице Кирил Петков, който е председател на тази комисия, защо Възраждане не са поканени. Гледайте, отговора му е скандален, както винаги. Миналата седмица установихме, че има една делегация, която трябва да бъде изпратена в Мадрид на 26 и 28 ноември, която делегация е от страна на Българското народно събрание на пленарна среща на конференцията на комисиите по европейски въпроси на националните парламенти на Европейския съюз. Това са регулярни такива пленарни срещи, които се случват няколко пъти в годината. Интересното обаче е, че с изненада установихме, че в тази делегация не е включен нито един представител на Възраждане, въпреки че Възраждане има трима. Мисията, която в нашата делегация, която е изпратена в Мадрид, или по-скоро която ще бъде изпратена, председателят на Комисията по европейски въпроси към нашия парламент, Кирил Петков, е включил, забележете, трима представители на ПП-ДБ, един представител на ГЕРБ, един на ДПС, един на БСП и двама сътрудници. Няма представител на Възраждане. Няма представител и на Има такъв народ. Впрочем, ако трябва да сме съвсем акуратни. Нашите народни представители поставиха въпроса защо е направено това, тъй като няма абсолютно никаква логика и всъщност дискриминира третата политическа сила. Чистосърдечният отговор на лицето Петков, известно с това, че винаги казва каквото мисли, но понякога думите му изпреварват мисълта, е следният. Няма да ви поканим, защото вие сте заплаха за влизането на България в Шенген. Ще повторя още веднъж. Според лицето Петков, Възраждане е заплаха за влизането на България в Шенген. Не фактът, че правителството на ПП-ДБ в момента, в лицето на своя министър на вътрешните работи, призна, не вчера, онзи ден, по време на дебатите, че не спират емигрантския натиск. Думите на Калин Христов бяха: няма как да го спрем. Точните му думи. Нямало начин да бъдат спрени емигрантите. Ако трябва да съм още по-точен, защото сме извадили точно неговите реплики. Но очевидно според Кирил Петков, за плачевното състояние на българо-турската граница, за емигрантския натиск, за факта, че в България
имигрантите минават абсолютно без никакъв проблем, е виновно ВЪЗРАЖДАНЕ. И точно поради тази причина той няма да покани представители на ВЪЗРАЖДАНЕ в тази делегация. Защо не сте ни уведомили? Най-малкото не знам дали колегите имат възможност, но все пак е въпрос на принцип парламентарен, всяка партия да си има представител на това пътуване. Още повече, че и двамата си сътрудника сте уредили. Една хубава приятна приятелска дружина сте уредили за сметка на някои партии. Да ми обясните защо така се е получило? Добре, с удоволствие ще ви обясня. Само да кажа, че дневният ред е прият с това нещо. Реално какво се случва? Преценката, кой да пътува на тези делегации е на ръководството на комисията, така е по традиция. И това, което се опитахме да направим, председателя, заместник-председателите, плюс по един член от управляващото мнозинство и един член от опозицията. Като можем да дискутираме в бъдеще как това се ротира. Да, това е моя преценка. Да, ще ви споделя моя личен лек притеснение в този момент е, че на КОСАК представляваме България и нейната политика да бъде част от Европейския съюз и интегрирана част с европейските политики. Признавам си, в преценката съм имал притеснение дали ако колеги от ВЪЗРАЖДАНЕ дойдат, ще дадат грешен облик за представителството на България в този формат. Не смятам, че бихме могли да дадем грешен облик. Още повече става въпрос не само за представители на ВЪЗРАЖДАНЕ и представители на ИТН също не. Също така би било редно поне да консултирате, когато има такива посещения. И държа да подчертая, че ВЪЗРАЖДАНЕ не е антиевропейска партия, както се опитвате да наложите. Ние сме просто хора с трезво мислене и имаме партньори в Европа в поне над 20 държави. Така че смятам, че аргументите ви са или си вярвате в собствената пропаганда, или какво да кажа. Ако ме разбирате какво имам предвид да кажа. Смятам, че е редно да си коригирате това решение и да предложите на съответните партии да си представят по един представител, ако разбира се желаят да присъстват. Да, благодаря. Ако искате след заседанието да останем да дискутираме тази тема. Под номер 3 видео ще видите изказване на народния представител Георги Георгиев относно ваксините и как ние продължаваме да даваме скандални пари всяка година на СЗО, за да получаваме ваксини, които са непотребни и се изхвърлят. Чуйте видеото и сами преценете. Така, сега да се върнем на нещо друго по-важно. Защото испанския грип медицината не е била напреднала толкова, когато се е появил на бял свят. Само, че COVID-19 се появи, когато медицината уж се говори, че е на много високо ниво. И точно от такива хора като вас се говори. Само, че подобни неща, знаете ли каква далавера се извърши с този COVID-19? Милиардите, които се подписаха на европейско ниво, спомняте ли си? Договор, който беше направен от фон дер Лайен, да не объркам фамилията, че други асоциации имам. Милиардите, които направи с фармацевтичните компании, спомняте си и договорите, които вързаха за години напред. Години напред. И един министър, предният министър на здравеопазването, служебният министър, ходеше да се моли, заедно с другите здравни министри на Полша, Чехия, Словакия, Словения, пуснаха едно общо писмо да се предоговорят тези договори. Защото България даваше 150 милиона на година за... И дава в момента е по-малка сумата. 150 милиона беше сумата, която трябва да плаща всяка година България за ваксини, които не ползва, които не й трябва. И ги хвърля в канала, както каза господин Чорбанов. Вие тук, вчера 50-100 милиона не отпуснахте за втората година майчество. Вие не го гласувахте, точно вие, от Промяната. Защото от ГЕРБ ДПС е ясно, те няма да дадат така или иначе. Но вие не го гласувахте. А пък много приказвахте, че сте социална партия. И нещо друго много важно да се каже.
Ние знаеме, тук господин Иванов казваше отвънка, че от чужбина такива били мерките в чужбина и точно заради това тук и в България, нали, сме вкарали такива мерки. Ами нормално. То на вас всичко ви се казва от чужбина. Най-вече от едно посолство по принцип, ама явно който мини, която иска фундация от чужбина, като ви каже нещо и ви тичате. Ако даде някой лев, още по-добре. За това ние ви казваме, че сте предатели. Защото за няколко жълти стотинки се продавате. И то за сметка на целия български народ. Това са истините. Благодаря. Под номер 2, не кой да е най-активният народен представител за последните 2 народни събрания, именно Петър Петров. Той ще направи едно малко по-дълго изказване, в което може би е само за хората, които се интересуват относно референдума, промяна в закона за референдума и защо промените, които той предлага, са критично важни, за да може България да стане практика да се провежда референдум и той да може да бъде провеждан не само от партия, ами и от инициативни комитети, граждански сдружения, като цяло да се развие популяризирането на референдума в България. Малко по-дълго, но си заслужава, чуйте го. Човек, който участва тази година в подписките за иницииране и произвеждане на 2 референдума, един национален за запазване на български лев, един местен в община Монтана за запазване на язовир, Огоста и непревръщането му в фотоволтаичен парк, бих желал да споделя просто някои съображения по отношение на това как да усъвършенстваме и законопроекта между първо и второ гласуване. На първо място считам, че така предложения законопроект съдържа добри предложения, но според мен може би убягва от вниманието на авторите, че най-голямата трудност при произвеждането на един референдум, дали национален, дали местен, това е събирането на необходимия брой подписи от съответния инициативен комитет. Да, тук има много добро предложение за намаляне на изискуемите минимуми, но държа все пак да ви кажа къде е всъщност по-големия проблем. Да си представим, че съберем изискуемия минимум подписи. И ще ви дам и един пример. При подписката за провеждане на местния референдум, която направихме в началото на лятото, ние събрахме 7419 подписа. С това увеличихме над минимума изискуемите подписи. Да кажем, че ако се приеме предложението за национален референдум 100 000, вие съберете 110 000 подписа. Но при проверката, специално при нашия референдум, се оказа, че от тези 7400 подписа 958 са сгрешени егенета, защото няма как тези, които събират подписката, да ги проверят. На следващо място, сгрешени имена още 500. С други думи, около 20% от подписите бяха обявени за невалидни. Какво значи това? Дори вие да сте минали с 10% изискуемите подписи, дори да свалите прага, ако от 100 сте събрали 110 000, то пак може да паднете под този минимум и 3 месеца или ако приемем предложението 5 месеца да бъдат дадени на хаос. Именно за това считам, че най-големият проблем при национални и местни референдуми, при подписките за произвеждане на такива референдуми е разяснителната кампания, която трябва да обясни на хората защо трябва да се подпишат в подписката, защо трябва да има въобще референдум. Ако някой от вас си е правил труда да гледа сайтовете специално на общината или на Народното събрание, има съответен регистър за уведомленията за инициирана подписка, но само до там. Пише едно уведомление и съответния въпрос. Аз виждам, че вносителите на законопроекта имат едно много добро предложение за промени в член 15 алинея 2 от закона, където въвеждат едни изисквания за общо взето подробна информация, която да бъде внесена след приключване на подписката за съответната информационна кампания. Аз считам, че по-големия проблем пред произвеждането на местни и национални референдуми е разяснителната кампания защо хората трябва да се подпишат. Казвам като човек, който е стоял тази година общо около 6 месеца лично на масички. Сега, ако на масичката стои някой оратор, който примерно е най-активният в последните 2 народни събрания от тази трибуна като мен, е лесно да убедиш човек защо трябва да се подпише. Но считам, че ако нямаме такава информация, която да е публично известна, това наистина утежнява задачата пред тези хора, които трябва да се бъдат подписи. Затова подобни изисквания на внесените със законопроекта в член 15 алинея 2 трябва да присъстват и при внасянето на уведомлението. Именно инициативният комитет, който, само да ви кажа, пише едни много подробни мотиви и предложение,
трябва да направим изискване те да бъдат предадени заедно с уведомлението и да бъдат публикувани в тази страничка, онлайн страница, която в момента съществува с този регистър. Така че всеки един български гражданин да влезе на тази страничка и не просто да види, че има едно уведомление, а да види и мотивите, да види съображенията, да види информация предоставена от инициаторите, от инициативния комитет и да може в следващите 3 или 5 месеца, ако приемем това предложение, да отиде да се подпише, а не тепърва да го убеждаваме обикновени хора на една масичка, защото това е най-големия проблем. На следващо място, по отношение на адреса, интересно е предложението вече в подписката да не се посочва адреса на гласуващия, тъй като една част от подписите отпадат заради тъй наречения грешен адрес. Но тук искам да отворя една скоба, че някакси в сегашния вид на самия закон са пренебрегнати тези около 3 милиона българи, които живеят в чужбина. Да, ние правихме подписка за национален референдум, да, ние получавахме бланки от чужбина, хората ни ги пращаха по почтата, принтираха ги и така нататък и така нататък. Обаче редно е, за да можем по-успешно да събираме подписи за национален референдум, ние да приобщим тези български граждани, които живеят в чужбина. Така, забележете, както ние вече сме ги приобщили в Изборния кодекс да подават онлайн заявления за гласуване в чужбина. Тогава аз да питам защо, след като имаме в сайта на същата тази ЦИК, която ще произвежда един национален референдум, има вече възможност за подаване на заявление за гласуване в чужбина, защо да не направим идентично заявление, с което живеещите в чужбина да могат да подкрепят подписка за иницииране, не да гласуват. В началния момент да подкрепят една подписка за иницииране на референдум, защото поне според мен ние изключваме тези българи, пак казвам, около 3 милиона, които живеят в чужбина, ние сме ги приобщили в изборния процес, но някакси не сме ги приобщили в процеса по произвеждане на национален референдум и то в неговия първоначален етап. На следващо място, друг голям проблем, който считам, че трябва да опитаме да решим между първо и второ гласуване, ако приемем този законопроект, той касае прекомерната и неконтролируема свобода за интерпретация на въпроса от страна на решаващия орган. Би следвало при подаване на уведомлението да има първичен бърз контрол от страна на уведомения орган и така да се спестят няколко месеца усилия, които биха могли да идат на хаос. И веднага ще ви дам и няколко примера за тези, които слушат в залата. Като задаваме въпроси по реда на парламентарния контрол, той веднага минава през първичен контрол от страна на председателя на същото Народно събрание, което уведомявате за въпрос за национален референдум и той, ако сметне, че въпросът не отговаря на законовите изисквания, го резолира, че е недопустим. Обаче какво се случи при националния референдум? Имате два големи проблема. Или имате господин Стойо, който 3-4 месеца се чуди как да направи проект на решение, което да отхвърли референдума, или пък групата ни Има такъв народ среща един гражданин, да кажем Росен Плевнелиев, който пък решава впоследствие да спори, че целият ви този труд и тези въпроси не били допустими. За да пренебрегнем този последващ контрол, смятам, че трябва да направим така между първо и второ гласуване, да го изместим в началото, за да спестим усилия 3-4 месеца на хаос. Това наистина е много важно, защото инициативните комитети и по национални референдуми, и по местни референдуми, в които сме участвали и сме висели по масичките, не заслужават някой като господин Стойо или като господин Росен да се изгаври с техния труд и оговорят името на хиляди хора, които са събирали подписи. Номер едно изказването за тази седмица не да е именно гласуването на вота на недоверие по отношение на отбраната, на политиките, които води по отношение на отбраната ПП и по-конкретно министър Тагарев или още по-известен като Тагаренко. И може да чуете Костадин Костадинов какво каза по въпроса. Мисля, че думите са излишни, просто слушайте. В тези няколко месеца, откакто управлява това правителство, защото то, разбира се, няма как да бъде обвинявано за всички негативи, които виждаме в момента, че има в българската отбрана и в сектора на отбраната като цяло, но така или иначе то продължава политиката на правителства последните 34 години, които следват една и съща постоянна тенденция, именно унищожаването на българската държавност и постепенното премахване на българския суверенитет. Така че това, което направи и продължава да прави лицето Тагарев като министър, всъщност е да унищожава и да разлага българската отбранителна способност. Това, което вие казахте, господин Димчев, за специалните ни сили, аз го казах преди малко и пак ще го повторя, важи в същата степен за абсолютно всички други части на българската армия, включително и за съжаление важи и за Националния военен университет, за който разбрахме преди малко, че министърът на отбраната бил разпоредил на първи, втори курс да наменят хора, които сега тепърва да почнат да им готвят. Курсантите се заклеха на 6 октомври. Днеска сме 15 ноември. А те са, реално погледнато, вече месец и половина там, разчитат на, ще повторя още веднъж, 12 лева на ден за покупки от лавката. И понеже не им се позволява включително и да получават храна отвън,
Поради простата причина, че все пак това е национален военен университет, нали? Трябва да има някакъв ред, безспорно, но хората, които са създавали устава на Националния военен университет, не са предвиждали, че ще дойде време, в което министър на отбраната ще държи курсантите като затворници на гладен режим. Защото 12 лева на ден, сутрин, обед и вечер, това са за 3 хранения, те могат да се осигуряват само единствено от лавката, могат да си купят, примерно, банички. Или, не знам, нещо айран да си направят, ако си купят, примерно, да кажем, кисело мляко и го разрежат с вода. Истината е, че ги държат като затворници в карцер. Защото предполагам, че затворниците в карцера по този начин ги хранят. Не знам. Но не бих се очудил. А защо го правят само за първи и втори курс? Поради една много проста причина. Защото да не избягат. Те вече са избягали 2, подали са си заявки за напускане и са освободени. Сега в момента, доколкото знаем, още 2 рапорта, които подлежат също на разглеждане на освобождение, а колко ще заминат до края на годината не е много ясно. Само да припомня, 384 курсанта е трябвало да приеме Националния военен университет. Благодарение на това лице, обаче, Тагарев, едва 81 са били приети, като в момента вече реално са 77 на служба и най-вероятно до края на годината ще станат под 70. Което задава въпроса вече не дали ще имаме войници в армията, няма да имаме офицери. Ето това е истината. А иначе, понеже тук преди малко имаше много приказки за това как едва ли не ние сме били поставили под въпрос отбранителните способности на Украйна, не сме били достатъчно загрижени за Украйна, която странно защо се държа така с нея, все едно не е съюзник, пък тя не ни е съюзник и никога не ни е била съюзник. Ще припомня на лицето Тагарев, че в момента в България има 20 000 украинци, мъже, годни за военна служба. 20 000. Това са данни на МВР, не са мои данни. 20 000 мъже, годни за военна служба, ще го повторя още веднъж. 20 000 мъже, украинци. Обаче, вместо нашето правителство, което е толкова загрижено за Украйна, да направи така, че да изпрати тези достойни украински патриоти на фронта, да се бият с руския окупатор, какво прави то? То ги е настанило на хотели в България. Плаща им. Кътка ги, гледа ги, глези ги, като малки писани яйчеца, докато те карат своите бежански джипове из България. Между другото, това, което ние предлагаме сега да направи лицето Тагарев, го направиха много други европейски държави. Включително Германия, включително и Полша, които поетапно изпращат мъжете, бежанци, на възраст между 20 и 45 години, годни за бойна служба, да се върнат обратно в Украйна. Така че Тагарев, преди да мислите за украинците и преди да мислите за българите в Украйна, защото вие не мислите за тях, и това всичко, което казахте, беше лъжа, защото истината е, че в Украйна ловят българите като диви животни по улиците, за да ги мобилизират на сила в тази престъпна фашистска армия на украинските въоръжени сили. Ние имаме клипове, които между другото след малко, защото вие ни провокирахте с вашите лъжи, не само вие, тук разни други крушарски тигри и прочее представители на българската политическа фауна. Всичко това, което ние казваме, ще го покажем след малко с клипове на журналистите, където се вижда как вашите приятели от Украйна, вашите бивши началници, приключвам само още 2 приказки, как вашите бивши началници, вашите бивши собственици Тагарев ловят българи от Украйна като диви животни и ги изпращат на фронта, за да се бият за чужди интереси. Ето за това вие имате отговорност и още веднъж ще ви го кажа. Това е една от причините, поради които трябва да лежите в затвора. Това беше тази седмица с изказванията на народните представители. Имайте предвид, че беше малко по-кратичко, защото те в сряда гледаха вота на недоверие, в четвъртък трябваше да го гласуват, нищо не стана, в петък не събраха кворум, пак нищо не стана, така че не успяха да свършат много работа, но въпреки това всяка седмица ще ви информираме за най-важните и най-силните изказвания, за да видите, че не всички депутати са еднакви.